Силе! Е гонгата, бе! Супер!
Иди, не! Е, съдята! Браво! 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 Бра
е баща ти дойде, фърля тази топка. Ицо, буди ми се. Ице. Ей, Танко! Давай, Танка! Браво, Таня! Даниел Антонов. Браво, чета! Не, смяна има камени. Камба, спокойно бе. Оправи мерника. Ти ги излезе!
На бедача. Браво! Гунга, спокойно бе. Смяна. Чакай, чакай, смяна. Баклав! Рангеле, внимай! Фаштай, бе! Кордер! Ай, кордер! Айде, готови, готови! Айде! Айде, бъде! Браво! Айде! Пистете, бе! Браво, добре, добре! Опа, опа, не си кръка! Смяна, майбика! Габера! И какъв пас дади. Давай, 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 давай!
Вратар! Леко! Опа! Калени по-бърни, чакай топките! Иди по-напред, бе! Виж къде ти е човека, 10-ти номер! Неудобна тая. Да, и се пречат. Какво? Няма ли фаул? Стой!
Гунгата го удариха. Удариха го. Настъпя бе тук. Камене на гърба ти. Боли от ти, боли! Хайде, дай на пет. Дай, Марти! Добре! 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 Хайде, тръгни! Влез, влез, да вътре се! Браво! А как ще ми е? Браво, браво, да ли ще? Мале! Аре, удар на паза, кой спираш, гай! Малко още. За първа до 10-ти плътност, гърдите. Това сам бруци ще се затворим. А кок?